egzamin господа. Казвам се Орен Билан. Благодаря за възможността да споделя с вас поручването ми за една тема, която вълнува всеки родител – здравето на децата. Замислили ли сте се защо децата боледуват и има ли връзка психоемоционалното състояние с разболяването при децата? Интересът ми към тази тема е породен от желанието ми да стана лекар-педиатър. Вярвам, че всеки от вас, който е родител и на тези, които им предстои един ден да бъдат родители, тази информация ще помогне да гледаме и изпитаме здрави щастливи деца. Информацията, която ще използвам, е научно доказана и аргументирана. Има теория, че повечето заболявания без възраст трябва следствие от психоемоционалното състояние при детето. А родителят е основно този, който определя това състояние. Много учени и лекари правят изследвания за връзката между психоемоционалното състояние и болестите при децата. Най-ценният пример това отношение има Георгиос Витулкас, холистичен лекар, който заследва по своите изследвания през 1996 година получава алтернативна Нобелова награда за своите здраве. Той прави следната схема, за да подчертая развитието на човек през различните периоди от психоемоционалното развитие. От раждането до 7 годишна възраст се променя нашето физическо и емоционално тяло. Тук влияние оказват родителите, отношението на родителите към децата и ситуацията в детската градина. От 7 до 14 години се формира нашето умствено тяло. Това са нашите нагласи, убеждения и мисли, които оказват влияние върху взимането на решения и нашите психоемоционални реакции в тази ситуация. От 14 до 21 години се формира азът. Това е период изключително важен за развитието на един човек като личност. И ако тук нашите емоции бъдат потиснати чрез наказания и забрани, това може да се окаже това са негативни. Според Световната здравна организация за здраве, здравето е състояние на комплексно физическо, психическо, емоционално, интелектуално, социално благополучие. И забележете, здравето, както свързано с думата благополучие. Конкретно това е определение, свързано с духовното ни здраве. Човек е здрав, когато може да обича, може да работи и може да се радва на живота. И обратно, когато човек обича, работи и се радва на живота, бива здрав. Ако детето не усеща майчината и татковата любов, то често ще боледува. Не забравяйте, да обичаш детето си не означава да го глезиш. Повечето родители наблягат на дисциплината и избягат тежестта. Ема какво ми казвам? Детето се нуждава от вашата любов повече от всичко, точно тогава, когато най-малко не заслужава. А когато той няма получи, съответно може да развие следните хронични заболявания, като например астма, хронични болести, сърдечна недостатъчност, физически деформации, припадъци, психически разстройства, мускулни болести и зъбни проблеми. Без силната, здрава, любяща връзка с родителите си, детето реагира на настъпленията им с гняв, съпротива и враждебност, а това ги кара да пристъпват към грешни решения. Кога се проявява болестта? Когато има присъствие на два фактора. Присъствие на външен болестотворен ген и вътрешна устойчивост на пациента. Нека грип е един от най-честите инфекциозни заболявания при децата. Грипът винаги е свързан с отношението между хората. От грип той се боледуват хора, които не могат да формулират своето желание и съответно да го реализират. Кашлицата възниква при хора, които лесно се ядосват и са твърде самокритични. Когато едно дете трябва да направи нещо против волята си, това често е причина за болки в гърлото. Ако детето се оплаква, че трудно преглъща, възможно да изживява силна емоция или да желая да приеме някой нов човек или нова идея. Ангината е болест, която говори за това, че човек се ядосва
Казвате безусловно си любов. Благодаря за внимание.